Отивам да бягам маратон в Букурещ. Всеки себе уважаващ се любител бегаш филмар на средна възраст в някакъв момент решава, че ще бяга маратон. Идва и мой ред. Решавам, че не просто ще бягам маратон, ами ще го бягам под 3 часа. Хващам се да тренирам, ама не просто да се връткам из парка. Наемам си треньор за 1000 евра и почвам да се връткам из парка, но с план. Тренирам има-няма 3 години, правя 1, 2, 3, 4 маратона и решавам, че е настъпил момента, в който ще щупя 3 часа. Идва деня, паля Теслата и с 140 поемам към Букурещ. Отивам за пакета, разхождам се като шеф пред парламента в Букурещ, излъчвайки сексапил и стилна модна икона. Идва време за старта, нареждам си манджата по колана и изглеждам като нещо средно между Командо и Мистер Бин попотник. Стартираме. Бягам като далечна роднина на грациозна африканска антилопа, но не точно. Всичко е точно, докато спира да е съвсем точно и ми става леко трудно. Боря се, но не успявам да финиширам за желаното време. Спомням си, че треньора ми е обещал, че ще порасне с 2 см, ако завърша под 3 часа. Уви, явно няма да е днес. Искам да рева, но съм толкова бавен, че докато почна да рева, забравям, че ми се реве и така и не се разплаквам. Последвайте ме за още вълнуващи и динамични разкази от интересния ми живот.